Подаване на Петър Атанасов към Мари. За момент да се измъкне Мари. Подава към Петър Атанасов. Срещу него е Бобан Гранчаров. Центриране на Петър Атанасов. Удара от страна на футболиста на Черноморец. Отново Мари беше човекът, който отправи този удар. Имаше обаче и рикошет. Играта ще бъде подновена с корнер. От сметка на това Венелин Филипов овладя топката. Подава. Сега атака на Черноморец Бургас. Успява да се измъкне в тази ситуация Мари. Центриране в... Отанов успява да комбинира с Мари. Вдясно Филипов чака топката, решава да заложи на удар Мари, обаче много неточно беше изпълнението на футболиста с номер 13. Решава Артур Енрике да върне към Георги Сърмов. Спорно беше неговото подаване и топката е отнета от футболиста на Черноморец. Опитния наставник. Нарушение срещу Веселин Минев. Янко Георгиев са в състав Милен Гамаков, Маркиньо, Мари, Ванчо Траянов, Яни Пекливанов, Мартин Кавдански. Възможност за контратака. Подаването е към Мари, който остава очи в очи с Арам Стаховяк. Възможност за Черноморец и резултатът става 3-1 в 51-та минута. Голмайстор Мари с номер 13 беше изведен по чудесен начин. Никаква емоция и в Димитър Димитров, но Мари се възползва по най-добрия начин. Заспа като че ли в тази ситуация защитата на Ботев Пловдив. Виждате, напълно непокрита Мари се включи, получи подаването, остана очи в очи с Арам Стаховяк и не му остана нищо друго, освен да прати топката във вратата на Ботев Пловдив за първи път в този двубой. Първа минута, резултатът е намален. Автор на попадението за Черноморец, номер 13 на Жив. Играта бързо е подновена. Може би ще подейства към Мари. Той се опита елегантно да преодолее Бобан Гранчаров. Извърши нарушение обаче футболистът с номер 5 в състава на Ботев Пловдив. Виждате как си помогна с ръка. Си осигурил спечелването на трите точки. Ето, че се става за новото попълнение Баламанджи. Сега удар с левия крак. Страхотно изпълнение и добра реакция на Арам Стаховяк. Изстрелбе на Мари. Много добре стреля Мари с левия крак. Но трябва да отбележим, разбира се, и добрата изява на Стаховяк, който изби топката в корнер. Виждам, че за Ботев Пловдив Луис Педро се подготвя да влезне, да пробие напред. Много красив удар и грена за Черноморец Бургас. Мисля си, че Мари беше човекът, който отправи този удар. Щяхме да станем свидетели на едно наистина фантастично попадение от страна на Черноморец Бургас, но гредата се оказа сериозен помощник на вратаря Арам Стаховяк. Точно така Мари от движение по чудесен начин успя да намери топката, но за негов лош късмет тя срещна гредата. Подаване към Мари, който много технично успява да свали топката към Баламанджи. А иначе, само за статистиката, най-голямата победа на Ботев Пловдив в А група е срещу Марек през далечния сезон 1955-1950.